Здравейте! Представете си бизнес, в който всички процеси, като маркетинг, продажби, поддръжка чрез AI ботове и анализи, си говорят сами, взимат решения и работят вместо вас. Това не е бъдещето. Това е AutoBiz 360. А какъв всъщност е проблема? Днес дори малките бизнеси използват между 5 и 20 AI софтуера. Тези софтуери обаче не комуникират помежду си, създават хаос, губят време и пари. А точно времето и парите са най-важните компоненти на един бизнесмен. Нищо не е на едно място и нищо не е автоматизирано. Затова решението на AutoBiz 360 е интегрирана AI платформа, която обединява маркетинга, продажбите, анализа и автоматизацията в една система. Всички модули комуникират помежду си като единна AI екосистема. Платформата персонализира процесите за всеки бизнес спрямо нуждите на клиентите ни и изискването на конкретната сфера и изпълнява задачи автоматично от кампании до анализи и follow-ups. Как всъщност работи нашата платформа и кои са нашите модули? Имаме 4 основни модула и различни добавки, които се създават и генерират специално според нуждите на клиентите ни и техните бизнеси и какво те изискват от нас. А нашите 4 модула са маркетинг агент, продажбен AI асистент, AI поддръжка, което представлява бот, който работи 24 часа и управлява различните процеси и помага на хората да бъдат обслужени по-бързо и по-лесно. И за финал имаме бизнес анализатор, който следи анализите, таблиците и статистиките за дадения бизнес и подобрява процесите, като дава съвети какво може да се подобри и кои страни и неща трябва да се отстранят от бизнеса. И най-добрата част от всичките модули и тази платформа е, че те работят и говорят помежду си. Това премахва нуждата от различни инструменти и създава AI платформа, която управлява бизнес процеси end-to-end, без да трябва да се пишат различни протове и да се обясняват наново изискванията към различните AI инструменти. Смятам, че съм подходящ кандидат, тъй като създавам този продукт, защото виждам как бизнесите губят време, ресурси и възможности в сложни и несвързани системи, което е голям проблем в днешно време, особено в дигиталната ера на AI. Моята мисия е да направя AI достъпен, интуитивен и обединен, по-добър от конкуренцията и вярвам в практичните решения. Затова създавам платформа, която работи вместо бизнеса, а не обратното.